Тръгнал дядо за златица, изгубил си ръкавица. Няма как да не си спомните детската приказка на Елин Пелин «Дядовата ръкавичка». Златица, малка и уютна, досущ като ръкавичка. За едни е роден град, а за нас прекрасно място за разходка и туризъм. Сигурни сме, че Златица ще намери място и във вашите сърца. Ще започнем от туристическият информационен център на улица Съпко Милков номер 33. Като гости на града искаме да видим всичко. Затова пътуваме, за да научим повече. Днес община Златица заедно с община Кричим са единствените две общини в България, териториите на които се състоят от две обособени и разделени помежду си части. Първата основна част на община Златица съдържа землищата на град Златица и селата Кърлиево и Църквище. А втората – землището на село Петрич. Всеки знае, че водата носи живот, че стотици градове и селища по света и у нас са били обособявани около реки. Далеч сме от Дунава и размерите на тази знаменита река, но пък и Златица има своя извор на живот. Основна водна артерия на общината е река Тополница. Тя протича и през двете части на общината с горното си течение, като в основната част на района реката тече от изток на запад в дълбока и залесена долина през северните разклонения на Същинска средна гора. През землището на село Петрич, река Тополница протича от север-североизток на юг-югозапад, като тук тя служи за граница между Същинска средна гора на изток и Рида Белица, част от Ихтиманска средна гора на запад. Паметникът на загиналите златичани в Балканската, Междусъюзническата и Първата европейска война. Изграден е в центъра на Златица. Открит тържествено, заедно с читалището и пощата през 1933 година, с участието на духова военна музика. Паметникът е изграден от гранит. Плочите, на които са написани имената на загиналите, и плочата с барелев на войник са от бял врачански камък. Автор на паметника е роденият в Македония български скулптор Атанас Дудулов. Читалище Христос Мирненски. Удивителният фриз на сградата срещу нас привлича вниманието с красотата и пишността си. Действащо читалище, регистрирано под номер 2213 в Министерство на културата на Република България. Театрална самодейност, тригласен женски народен хор, детска група за изворен фолклор, музикално-поетичен клуб, езикови школи, школа по пиано, школа по изобразително изкуство и богата библиотека с 53 000 тома. Улфио Орея е по предание на много стари жители на Златица е името на града по време на римската колонизация. Буквално означава златна монета Аурея в женски род. В мъжки род Ауреус означава златен укрепен, златен позлатен.
в околностите на града са се добивали благородни метали, което така му е придавало едно особено значение за в икономическо отношение на Римската империя. Предполага се, че старият град Улпия Орел се е намирал на територията на ранновизантийската крепост, която е в подясно корито на река Корудере над Спасовото кладенче. За първи път в писмените източници град Златица се споменава в известната Виргинска грамота на цар Константин Асен Тих в 1257 година, когато един скит в града Златица се придава към имотите на Скопския манастир Свети Георги. За втори път Златица се споменава в писмени източници през 1372 година, когато двамата братя царе Иван Сърцимир и Иван Шишман водят една междуособна война за овладяване на град Златица. Тогава градът е опожарен, но остава в пределите на Иван Шишмановото царство и от тогава Златица е подвластна на духовно отношение на ловешката епархия, тъй като техният баща Иван Александър е бил деспот на Ловеч. Градът запазва името си и през османската епоха. Златица, така известна старата българска златна монета, сечена от Иван Асен II Златицата, като турците променят наименуванието от Златица на Излади, което всъщност означава едно и също. Сградата на Метоха съхранява следи от времето на българското възраждане и национално-освободителните борби в района на Средногорието. Бил е административна част към църквата Свети Великомъченик Георги Победоносец, като е служил за жилище на клисаря и приемане на гости. Метохата е една от емблематичните сгради на Златица, защото имаме данни от 1761 година, че в Златица е пребивавал Паисий Хилендарски и е водил поклонници от града в Хилендарския манастир. И във времето се е съхранила спомена за тяхното пребиваване в града и така е останала тази сграда като паметна за местното население. Метохът служил за килийно училище, а в представителната му стая са извършвани кръщавки. В годините на революционните борби Метохът е служил за убежище на Васил Левски. Затова и на първият етаж в Метоха, когато беше възстановен 2019 година, уредихме една малка експозиция за пребиваването на Васил Левски в него. Има един интересен факт, точно от срещу ливницата към мазето на сградата. Водят няколко стъпала с тайен вход, който вероятно е служил за при опасност апостола, който се е намирал, да кажа, по това време в Метоха, да може да се укрие, ако османските власти го потърсят. По време на Априлското въстание от 1876 година южната одая е използвана от турските власти за затвор. По шиндите на тавана могат да се видят множество надписи. Имена, изписани с пламък от горяща свещ. Успяхме да разчетем имената на Лучо, на Нено, на Панно. Това са известни революционни дейци от съставното на община Златица, селище Петрич. Нено Гугов, например, е председателят на революционния комитет в селото и по всяка вероятност е бил затварян в тази стая. Това е камък с надпис, който доскоро стоеше под
емблемата на Златица в, като хералдически знак, часовниката кула, надписът е на османо-турски и благодарение на академик Константин Иречек някога е разчетен. Той съобщава, че кулата е построена през 1777 година. Това е надписът. Днес с автентични предмети от Възраждането се разкрива социалната роля на Метоха в онези години. Той може да бъде разгледан от всеки, който желае да научи повече за духовното развитие на жителите на града, преди и след освобождението, и да се запознае с бита, в който са живели предците ни преди повече от век и половина. Намираме се в центъра на Златица, пред символа на града – часовниковата кула. Тя е построена през 1777 година от майстори, строители от Стъргил, Мирково и Златица. Построена е от местен камък, специално за часовникова кула. Тя е показателна като съоръжение и видима демонстрация за грижата към населението. По форма, часовниковата кула в Златица е четириъгълна, с правилен квадрат на основата, с размери на тялото 3,2 метра и височина 11,2 метра, разделена от дървени гради на 10 пояса. Каменното тяло е покрито с керамиди и завършва с 8-стенен дървен пасаж с остър покрив. Височината й е 17 метра, а камбаненият звън се разнася на 7 км. Процепи в градежа, тъй наречените мазгали, показват, че тя е била използвана за наблюдение и отбрана. Със своя часовник и звъна на камбаната си е отмервала началото и края на работния ден. Часовниковия механизъм след освобождението е изчезнал, безследно изчезнал. Три десетилетия фактически тя се руши. И златичани на Петко Недин се заема с това дело, намира майстори, които реставрират кулата, покривната част е подменена. С негови средства поръча от чужбина часовниковия механизъм, нали, който и в момента е сега. Той не е от по-модерните. Тялото, самата сглобка, представлява, на него няма, както на по-съвременните после, с лагери, втулки, бронзи и желязо, нали, за да няма износване. Тук и осите, и тялото, което са метални, нали, от желязо. За навиването е много трудно, защото те са два камъка, представляват пружините, два камъка по 150 кг, нали, камъка за звъненето и за работния механизъм. Часовниковата кула е един, така да се каже, ням свидетел на събитията в нашия град. В едно юлско утро, ранно утро, Златица се събужда от гърмежи. Двете чети на Панайот Хитов и на Филип Тотио, обединените чети, водят една от най-тежките си битки на Старата Бачия, на местността Старата Бачия. Бачия значи мандра, малка мандра. Иван Кършовски описва събитията, писара на четата. На същото място открих куршуми и артефакти от едната и от другата страна, които се намират в музея на читалището на Златица и една част в къщата Метох. Турски печат съм намерил и част от наргилето, с който е пушил главатара. Иван Кършовски споменава за четник Колю Колев от Ловеч. Намерил съм пръстен, сребърен пръстен с инициали КК.
нали, счупен на три парчета, евентуално по теория на вероятностите може да е на същия четник. К-к. Обсадени са от голяма турска потеря, обаче с храбростта си успяват и прогонват, разбиват обсадата. Левски е бил знаменосец на четата и с храбростта си се втурва и отнема сребърния ятаган на Билюк башията. И 5 години по-късно пак е минал по същите пътища да води трудното си дело, да буди народната свяст, като се укрива в къщата Метох, в тайника на къщата Метох в Златица. Трайна следа оставя и Серафим Боянов, който предоставя своята къща за училищно помещение, а той, заедно с многолюдното си семейство, се премества да живее в квартира. Къщата е построена през 19 век и се отличава с красива възрожденска архитектура. Намираме се в град Златица, в двора на една къща, която е строена преди около 160-70 години. Към настоящия момент аз съм последният собственик. От години и малко жител съм на Златица, роден съм тук и до момента 50 години вече живея тук. Всичко свързано с града, от освобождението, почти до настоящия момент, с изключение на последните 30-на години, е по някакъв начин свързано с къщата, минало през къщата, така че тя е доста интересна за града като история. Това, което аз намерих като данни исторически, че е строена по поръчка на последния турски бей, който е бил на казата, Заим бей. Строена от български майстори, това ясно личи в елементите на къщата, но има турски елементи, които явно са си по поръчка на бея, по изискване на негови, като чардака отпред, който е типично турски елемент в къщата. В къщата има баня, турска баня, с канализация, която извежда извън къщата. Веднага след освобождението турците полуловно напускат района ни. И малкото българи, които са останали, започват да си набелязват турски имоти. Хубавото е, че никой не е предприел действия към разрушаването й. Напротив, запазила се до ден днешен. Като тук са положени основите благодарение на Серафим Боянов, учител, който е родом от Долно Драгвище. Закупува къщата от предния собственик, тогавашния, който е пък първият кмет на Златица, избран след освобождението, и основават килийно училище. В нея учи и Димитър Стоянов от Байлово, който се подписва на една от вратите с псевдонима Пелин. В момент от живота си Елин Пелин също е учил в това килийно училище. Впоследствие се основава тук земеделска гимназия,
ползва се като канцелари за общината. В последствие тук е настанена поликлиниката на град Златица, която вече е в доста по-ново време. Тя функционира до 1970 година. Миналата година закупих от собственик, който е държа 20 години. Всъщност, благодарение на Георги Перчев, той не живее в България от 20 години, благодарение на който къщата се възстанови около 2000-та година. Един ценен паметник останал от преди около 160 години, през който много майстори са си оставили почерка и запазени до ден днешен. Вътре имаме една колекция от сечива, почти всичко, което е ползвано в бита на българина през последните 150 години. Погледнато през годините, тя е минала през доста перипетии, през войни, през бедствия природни, през катаклизми човешки и е оцеляла. Това, което тогава е правило на ръка, е просто възхитително. Макар и строена за турци, тя е строена от българи и останала в България и продължава да носи един дух, който си е наш, просто защото самата обстановка и самата изработка, тя си е на български майстори. Тези, които са след нас подрастващите, като дойдат и в момента ги има, идват деца, интересно им е сечивата. Някак си на тези неща голяма част от хората, които живеят днешно време, минават покрай тях в забързания, така в забързаното ежедневие, не обръщат внимание, но връзката би трябвало да има, за да знаят и следващите къде сме били, как сме се трудили, какво са преди нашите деди, прадеди. И за да се търси някаква истина, за да продължиме да съществуваме като нация, и като хора, и като човеци най-вече. Бъдете здрави! Мечтайте и пътувайте с нас! Следвайте страницата ни във Facebook и Instagram, а когато сте без нас, пращайте ни снимки и творете спомени. Защото животът е път. Да го пътуваме заедно!